Последния работен ден за тази седмица гледате следобедното издание Студио 3. Аз съм Кристияна Стефанова. София е домакин на 19-тият фестивал на традиционната индийска култура Радха Ятра или фестивал на колесниците. Колегата Ивелина Кунчева е пред Народния театър, където се провежда фестивала, за да ни покаже какво се случва там. Иве, здравей към теб! Здравей, Криси, на теб и на зрителите на канал 3. Включваме се на живо тук от Народния театър, където се провежда 19-тият поред индийски фестивал Радха Ятра. До мен е нашия събеседник Стела. Здравей! Какво всъщност означава Радха Ятра и от колко години се провежда този фестивал в България? Здравей, много ми е приятно. Както сама ти каза, 19-тия подред фестивал, т.е. вече 19-та година този фестивал се провежда по улиците на София, в центъра на София. А самото име, макар да звучи екзотично, има много така ясно послание. Радха означава колесница, а Ятра означава процесия, шествие, фестивал. Или това е фестивалът на колесниците. А каква е всъщност символиката на тази колесница и по кои централни улици ще мине тя по-късно? Това е един фестивал, ние правиме реплика на огромният фестивал, който се провежда в град Пури всяка година. Това е един от големите градове в Индия. По време на този фестивал даже милиони хора от цяла Индия се събират заедно, за да празнуват. А самата символика на колесницата, ако погледнете, тя е в интересна форма. Формата имитира храм. И ако през цялата година не сме отишли в храма, то храма излиза на улицата сред хората. Или това е обратно връщане на духовното в сърцето ни. Добре, нека сега да се разходим. Ти ще бъдеш нашия гид тук на фестивала. Да отидем при човека, който е там, предлагам най-напред. Това, което виждате в момента, е церемония, която се нарича арати. Или начин, чрез който да обожаваме Бога. Предлагат се различни предмети, свързани с елементите. Вода, огън, вятър. И разбира се, най-важното е предаността и любовта, с което се извършва всичко това. Здравейте! Може ли да ви помоля да ни разкажете за церемонията, която ще направите сега тук? Преди малко имаше церемония арати. Това, което остана преди началото на шествието, е предлагането на кокосови орехи. Това е жертвена церемония, яги се нарича, с избрани хора от публиката също така могат да се включат. Това е за удовлетворението на върховната божествена личност, Бог Кришна, който се появява милостиво под формата на Джаганат, господар на Вселената. Добре, много ви благодаря. Оставяме ви. Продължаваме нашата разходка заедно с Тела, която е наш гид тук. Ще ни разкозиш ли с... Днеска, освен това невероятно шествие и процесия, гостите и въобще жителите на София ще могат вечерта от 7:30 да се насладат на сценична програма. Там зад мене ще се случват няколко интересни неща. Едното е индийски танци от школа Натарадж, изпълнение на йога от Таня Цекова, а също музикални изпълнения Киндертън Рага и Огнено шоу. А всички останали, които искат нещо по-интересно, по-екзотично, могат да влязат в шатрата за индийска красота, да се облекат в сари, да се нарисуват с празничен грим или да изпробват каната, с която вече сме разказвали във вашето предаване. Да. В момента там именно рисуват с кана и рисуват празничния грим. Хайде да влезем тук, за да видим какво се случва. Това, което виждате, се нарича Гопи Дотс, фестивалният грим на Индия. Младите момичета се събират всеки път преди голям празник, за да изрисуват лицата си с цветни мотиви. Идеята е да събудим отново хармонията, красотата и любовта в нас. Украсявайки телата си, ние празнуваме и красотата на природата, красотата на заобикалящия ни свят. А рисуването с кана е, разбира се, казахме, благоприятен ритуал за предизвикване на, някой казва, добра карма, на любов в живота ни. Така е, да. Ние заедно с теб в рубриката на Студио 3 Ателие правихме специален материал, в който ти представи подробности, свързани с рисуването с кана и всъщност какво е нейното въздействие. Но нека отново да кажем на нашите зрители. Най-хубавото въздействие на каната, освен че предизвиква добро настроение, прониквайки в кожата, тя балансира хормоните, успокоява ни и премахва стреса. Твърди се, че тези благоприятни символи, красиви завъртулки, пък привличат любовта в живота ни, коя жена не иска повече любов. Така е. А най-важното,
е, че след като остане каната, тя седи на кожата ни около една-две седмици и нещо, което може да правим редовно. Дори да ни умръзне един дизайн, след някоя друга седмица може да нарисувам върху тялото си, върху дланите си друг. Знам, че рисуването с кана е свързано и с предбрачната церемония. Разкажи ни за нея. На тази церемония жени от семейството на бъдещите младоженци се събират заедно, за да се рисуват с кана. Много хапване, музика, песни, танци, нещо, което в момента също вие тук виждате. Тъй като всеки един ритуал в Индия, празник, фестивал, било то публичен или личен, винаги е съпътстван от много, много други изкуства. След малко ще видим в шатрата за ведическа кухня каква невероятна демонстрация има на тази кулинарна традиция. Така е, виждам, че всички тук сте преобразени, много сте красиви. Нека да видим дали ще мога и аз да се впиша в атмосферата с едно такова сари, нали така се нарича? Точно така. Това е дреха, която представлява дълго парче плат. Това дълго парче плат се омотава около нас няколко пъти. Разбира се, сега тебе няма да те преобразяваме от главата до петите, а върху твоите дрехи ще вържим сарито. Първо правим една обиколка с сарито около нашият кръст, имитирайки дълга пола. Твърди се, че сарито е една от малкото дрехи, които позволява енергията в тялото ни да се движи правилно. Защото, както сама виждаш, ти може да не мърдаш, аз ще я умотавам около тебе. Това е дреха без шевове, тя не притиска. В момента все повече жените носиме тесни панталони, впити блузи. Можеш ли да помогнеш с лявата си ръка? А сарито да позволява свободно циркулацията на кръста да се движи. Казва се, въобще въздуха в тялото, циркулацията на въздуха не притиска кръвоносните съдове, дава ни свобода. А най-големият чар на тази дреха е, че без значение какъв размер носиме, той става на всяка жена. Тоест не трябва да се притеснявате, че ако качите или свалите някое друго кило, сарито ще ви омалее. Това няма да се случва. Виждам, че всички са в много ярки цветове. Това ли е характерно за този тип облекло? Разбира се. Избрали сме днеска най-шарените си сарита. Дори в Индия полицайките ходят в сарита, те могат да бъдат сиви, кафяви. Тоест, сарито може да бъде една доста елегантна и делова дреха. Но тъй като е празник, сме избрали най-шареното, най-пъстрото, най-забележителното, за да се открояваме на фона на сивия пейзаж на столицата. София, че е един изключително толерантен град и богат на култури. И днеска показвам им едно такова лице на нашата столица. Ето, може да покажеш на зрителите за колко кратко ти се преобрази в образа на индийка. Така е, наистина. Преобразих се в образа на индийка. Аз ти предлагам сега в този ни образ да продължим нашата разходка нататък. Да. Когато сме в движение, тъй като в Индия сарито се носи дори и на полето, когато жената работи, заметваме леко сарито и го прихващаме в колана, за да си спокойна, че след малко то няма да се свлече от тебе. Прекрасно, благодаря ти. Продължаваме. Кой е следващия щанд, на който отиваме? Следващият ни щанд е щанда с литература, философска, йога литература. Защото все пак един фестивал трябва да включва три елемента. За сетивата, за емоциите, това е музиката, тази пъстрота, но трябва да има нещо и за ума, и за душата. И ето в момента ще може, извинявайте, ако може да покажем тези интересни книги. Книги свързани най-вече с практиката на йога, нейната философия. Имаме и филми свързани с индийската култура. Общо взето има за всеки го по нещо. По-интелектуалните могат да намерят литература. Тези, които търсят емоции, могат да се преобразят, преоблека, да се наслаждават на музика. А дори да не ви интересува Индия, просто минавате през щанда с ведическата кулинария и се потапяте в тази култура чрез хапването. Така е, безспорно това е едно от най-характерните неща за Индия, тяхната кухня. Нека продължим и нататък, за да видим какво предлага тя. А все пак любовта не само на мъжа минава през стомаха, любовта на абсолютно всеки един човек минава през стомаха. Така е. Дори най-скептичните към културата на Индия всъщност биват разтопени, когато се докоснат до нейната кулинарна традиция. Това, което ние представяме днес, е вегетарианската кулинарна традиция на Индия. Тъй като повечето хора, които се занимават с йога, са и вегетарианци. Може да видите сладки топчета, различни солени специалитети, дори кюфтенца.
различни. А тези кюфтенца от месо ли са, тъй като ти спомена, че този път се представят вегетариански ястия? Самите кюфтенца са от елда или гречка, изключително богата на протеин, на минерали. Виждате това, което прилича на Роло Стефани всъщност тук, а изобщо не е Роло Стефани. Отново е направено с ури, с доматена паста. Тези мънички хлебчета, приличащи на пелмени, се наричат самоса. Това е, може би, най-характерната закуска в Индия. Различни плънки, било те сладки или солени, се загръщат в тесто и по този начин всеки може да вземе и манджата и хляба със себе си на работа, на училище. Доколкото знам, много характерно за индийската кухня, всеки знае лютивото. Тук има ли нещо такова? Тъй като все пак ние миксираме двете култури, ние сами да сме европейци, съобразяваме тези вкусове. И нашите храни, да, може да имат лека пикантна жилка, но тя е много премерена и липсва това характерно смазващо люто усещане на индийската кухня. Добре, нека отново да кажем какво предстои по-късно днес, тъй като само след малко тази колесница ще премине от тук и ще обиколи почти цяла София. Откъде ще мине и какво ще се случи до края на деня? Колесницата тръгва от Народния театър и по посока Софийския университет по жълтите павета, оттам към Попа, към Патриарха, от Патриарха към Витушка, от Витушка към ЦУМ, от ЦУМ отново. Прави десен завой и се връща пред Народния театър. И в 7:30 започва сценичната програма. Индийски танци, йога-демонстрация, много музика и огнено шоу накрая за финал. Страхотна програма. Много ти благодаря, Стела. Оставям те тук. Аз също оставам да се потопя в невероятната атмосфера към вас в студиото. И ве благодарим ти, колегата Ивелина Кунчева, на живо от фестивалът на колесниците, индийският фестивал, който продължава тази вечер до 21:30 пред Народния театър. В следващите минути ще си говорим за правата на един баща в България, защо той обяви главна стачка, защо едно дело за родителски права се превръща в битка на живота ти. В следващите минути в рубриката Лица ще ви срещнем с Севделин Чандъров. Може би някои от вас знаят неговата история. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добър ден на канал 3. Разкажете набързо историята. Много от нашите зрители са я чували в ефира на канал 3, пък и от други медии. Става въпрос за вашата дъщеричка, която все още е с неизяснени родителски права, едни борби по съдебните инстанции. Значи за какво става въпрос? Става въпрос на потърпевши, на всичко това, на потърпевши на моята дъщеря от правосъдието. За какво става въпрос? А детето беше първоначално преследено на майката, даде и кара бланш, в продължение на година, на година и половина, тя не се интересуваше дори от рождения ден, от празници, от нови години, от Коледа, от какъвто да е бил празник, дори от рождения му ден казах, нито да му изпрати един бомбон, не се интересуваше. Съдът ти го предостави. Тя владее перфектно български език. Можеше да го вземе един месец с нея, за да го заведе на море поне, да се радва, да почувства майчината обич. Както нейният адвокат в съда твърди, че детето от женски пол, че еди кого си, еди що си. Така, разбирам го. Нормално, едно дете си иска майка и иска си баща. Нямам нищо напротив. Значи майката идва единствено на съдебни заседания. На едно от съдебните заседания дори не се ви. Един път не е проявила воля да дойде да види дъщеря си, да знае те, че има дете. Също така беше осъдена да заплаща 100 лева еднократна издръжка в рамките от 6 февруари. При идването си на 12 август тя вкара 100 лева от няма никак, просто пред органите да покаже някакъв документ, че е платила нещо. Че се интересува, че това е майка на дъщеря ми Жасмина. Значи, когато е идвала, аз винаги съм и осъществявал достъп до детето. Осъществявал съм връзка в личната си къща, в собствената си къща. Когато има детски кът, детска стая, оборудвана с всякакви екстри, дори интернет, таблет, абсолютно всичко на детето, което в момента във втори клас. Значи, в съда има предоставени множество доказателства. От социални доклади, петима свидетели, които свидетели не са заинтересовани по моя страна. Бившата ми съпруга докара свой първи братовчет и майка да свидетелстват, да лъжат и има разминаване в 53 квадратни метра в град Кълъраш, Република Румъния, живеят над 11 човека.
нека зрителите да преценят за какво става въпрос. А защото тя иска да заведе детето там и иска детето да живее с нея в Румъния. Иска да заведе детето там, защото детето ми в момента, като го заведе там, то става като банкомат. Какво значи тая перифраза, банкомат? В Румъния за две деца е спокойно една майка може да не ходи да работи нито в чужбина, никъде. Значи дават се някъде около 800 евро пари. Тоест тя иска да си вземе детето в Румъния, за да получава издръжка от държавата. Да, за да получава издръжка от държавата. Значи в Румъния не се дава 35 лева детски надбавки, както в Република България. Там е страшно много заплатено. И тъй като дочувам в момента, преследвам случая, че с Министерство на вътрешните работи, че тя има още едно родено дете от румънски гражданин и сега тя се сети изведнъж да вземе детето ми. И точно това отреждат съдиите в окръжен съд Кърджали, които са съпричастни с окръжен съд Смолен, който преди време си дадаха отвод. Отвод за редица грешки, който Висшия съдебен съвет установи, даже мисля, че уволни председателя на окръжен съд Кърджали, господин Хаджи Иванов, с председателката по делото преждевременно пенсионираха Радка Свиркова. Всъщност, последното решение на съдът в Кърджали присъжда родителските права на майката на детето. Да. От тук нататък какво следва за вас? Ще обжалвате ли това решение? Значи от тук нататък следва да обжалваме пред ВКС. Значи пред ВКС се обжалва, но пред ВКС е много трудно. ВКС допускат едва 2% касации. Не се оглежда делата добре, не се преценят. Добре, доказателствата, вие се грижите за детето, майката не проявява никакъв интерес. Социалните служби казват, че детето е добре гледано от вас и че то е привързано към вас. Защо съдът не взима предвид всички тези доказателства и все пак присъжда родителските права на майката? Значи, това е много адекватно и зрителите много добре го знаят на канала 3, в момента, които не гледат, че това е една пирамида, един феодал, който бушува от години. Значи, който си плати, той получава правата. Който не си плати, той тегли. Така да е, обаче водеща е интереса на детето. А в момента потърпевши е детето. Детето е заложник. Детето близко ли е с майка си? Той има ли, иска ли да се вижда, значи, с тази жена? Познава ли я? Значи детето, ако пожелая, че иска майка си, още след предаването може да го заведа при майка си. Стига да пожелая. Но майка си като идва, той се крие при мен, ако е зимата, в якито. Сега лятото ми се крие между краката и това социалните работници го виждат и го отразяват. Той не знае майката как се казва. Не знае майчин език. Значи майчин език е записан български език. Не е записан румънски. А детето е във втори клас. Майката и говори на румънски. Говори на български говори. Тя говори български. Тя говори на български, иначе не може да разбере. Значи в момента детето е на втори клас. До ВКС, до което отиде, детето ще се мине за трети клас. За да отиде в Румъния, трябва да мине 3 години назад в първи клас. И това всичко е записано от моят адвокат и това не се взима под внимание. Още повече, психологическата характеристика на вещото лице е крайно много отразено в действителността на детето. Както интереса на детето. Най-вече интереса на детето. А тук в случай не се взима интереса на детето. Значи ще добавя за секунди. Образът на майката не е ясно изкристализиран в възприятието на детето, поради което е трудно да се отграничат типичните характеристики на родителско отчуждение. Майката отсъства от времето на съзнателния живот на детето, поради което отчуждението от нея се е сформирало естествено, без характеристични и обичайни черти на синдром на родителско отчуждение. Детето Жасмина Чендърова има силно изразена емоционална връзка с баща си. Това е заключението на вещото лице. Но е пренебрегнато. Към момента майката търси ли контакт с детето? Обажда ли се? Идва ли да я вижда? Или значи, тя живее в Румъния? Значи пак казвам, нито идва, нито го вижда, нито нищо. На рождения ден сега на 3 август навърши 7 години, започна 8 години. На първи учебен ден сега за втори клас също не дойде. Също я нямаше. Просто тя се интересува единствено от парите. SMS ми изпраща за пари, кога ще ми изпратиш, нали, че спечелила две дела, че съм ги загубил там, нали, за адвокати и така нататък. То, пък аз не съм ми карал да водя дела. Значи аз дела, ако исках да водя в името на детето, в интереса на детето, много давно може да го направя. Но целият град ми свидетелства в момента. Значи вечерта на окръжния съд на 10 септември в 4 часа звънях в окръжен съд Кърджали да попитам за решението. И от деловодството ми отговориха: господине, до края на деня има време, ще го получите.
Значи било е на масата, само трябва да публикува. Вечерта бях при кмета на гости, на неговия замък комплекс, влизам в интернет случайно и просто и кмета, господин Стоян Мишуров и всички се разтреперехме, разчувствахме, просто като бомба ни падна от ясно небе, от гръм от ясно небе. Малката осъзнава ли какво се случва? Разбира ли това, че майка иска да я отведе? Значи тя е голяма, тя разбира. Тя вече не може да се скрива. Аз не мога да ги говоря на нея нищо. Аз единствено я контролирам в учебния процес, в културата, в възпитанието. Просто, че не се краде, че вещи чужди не се вземат. Просто да бъде възпитано на тя, да израсне. Казва, че иска да стане лекар. И му обяснявам, тати става се лекар, като се чете много, като се труди. Просто детето да бъде запознато с такива неща. Не с нашите неволи и с неволите на окръжните съдии, примерно в Кърджали, в Смолен и където е да било. Обявихте гладна стачка. Какво очаквате да постигнете? Обявих гладна стачка, за да чуе народния глас моята воля. За да чуе народния глас моята справедливост. Това е справедливостта. Справедливостта в интереса на детето. Но пак казвам, тук интереса на детето отсъства. Тук се гледа интереса на майката. Някой дойде ли при вас по време на вашата гладна стачка? Разговаряхте ли с някой? Значи по време на гладната стачка от органите никой не дойде. Първоначално къде само полицаите ме прибраха, там с това събитие къде се случи, после си изказах разрешително и гладната стачка си продължи без никакъв прецедент. Как очаквате да се развият нещата? Какво подал съм жалби до Министерство на правосъдието, до главния прокурор, до Висшия съдебен съвет, до инспектората към Висшия съдебен съвет и до всички медии. И сега чакам просто да се разрази, да се докаже, защо тия съдии по какъв начин, кое ги е накарало така да мислят и така да вземат решение, което е против всякаква воля, против волята на детето. Вашето лично обяснение, защо съдът излиза с такова решение? Значи, моето лично мнение е просто... То се доказва, хората го знаят, по моето мнение. И всеки може да си направи извода. Кажете, важно е да се знае. Ами, корупция. Корупция има в съдилищата. Корупция има, да, в системата има корупция. Бушува, значи, България не знам по какъв начин, чрез детектор на лъжата ли, как може да се докажат тия неща, но хиляди неща може да се докажат. Има европейски институти, чрез тях, ако трябва да се вземат някои мерки, за да се докажат тия неща. Не може да едно дете да бъде заложник на някой съдия, че трябва да си пълни джоба. Значи, той е съдия, значи те са до пенсия там. Те са барикадирали и това им е бащино огнище. Съдебната палата просто да сменят надписа, да пишат бащино огнище на съдиите. Как живеете в последните години? Живота ви е непрекъсната борба с съдебните инстанции? Живота ми е с високо кръвно. Живота ми е постоянно с напрежение. Просто не мога да спа. Значи, това дете, като си отида, има си лична стая, собствена стая. Той остава в стаята, идва при мен в спалната. И докато не сложи ръчичките така по буските, той не може да заспи. И това ме кара да се боря за него. Работите ли? С какво се занимавате? Работя, да. Строителна фирма имам, предприемач съм. Нямам проблеми за доходи. Както, пример, при моята съпруга работи на 200 евро в Румъния. В Румъния 200 евро нищо не са. Тя обикаля, тя в момента стои напукна и над. Иначе е постоянно скита из Испания. Аз не мога да я обвиня в някаква схема, е така, обаче... Говорите ли с нея? Тя разбира ли вашата позиция? Значи, като дойде, тук адвоката ми предложи да направим споразумение. Детето да си бъде в България, да се изучи, да се образова и така нататък. А тя, когато има отпуска, съдът, като ни присъди един месец на нея да го вижда, да се разберем да я го давам още 2 месеца. Примерно детето има почивка. Да стои по 2 месеца в Румъния. И аз съм съгласен, няма никакви проблеми. И тя не е съгласна. Тя просто иска да ми го отнеме за цял живот и да ме смучи да изпращам пари да ги гледам. Защото в Румъния майка казва, че има къща. А тя има една плевня от времето на Челушевско с други екипи на ваши телевизии. Ходихме до Румъния, заснехме и показахме всичко. Значи една плевня... Животни пълно с паразити, с какво ли не. Просто не мога да позволя за дъщеря ми да живее там. Просто страшно голяма мизерия. В апартамента зимата, като се върнат нейните сестри с съпрузите, с децата, става страшна анархия. Значи в
тоалетната сутринта, докато не се изходят всичките, не се пуска водата на тоалетното кранче. Да не се, пеци се вода. Да не влизаме в битови подробности. Да. Други бащи има също в вашето положение. Как се развиват при тях нещата? Помагате ли си? Комуникирате ли? Да, с другите бащи постоянно си комуникираме в Фейсбук и чрез телефона. Те са съпричастни и най-вече, че моя каузус е много конкретен и много единетичен, понеже има по-така съществени доказателства. А при тях малко са заплетени нещата, но въпреки всичко те се борят. Има две такова неправителствени институции, детство и стати, баща за, за отговорни родители, тези две фондации ми помагат. Чуваме се редовно, протести правиме. Също така, всяка година на 25-ти на Коледа се обличаме всичките в дядо Коледа, излизаме пред съдебната палата и го правим това, но то така си върви с години, никой не обръща внимание. Просто децата си страдат и страдат и така е. Дискриминирани ли са българските бащи? Да, дискриминирани, от всякъде. Просто... В повечето случаи след развод родителските права се присъждат на майката. Да. Всички знаем това. Значи тук от борбата ми от 4 години какво установих? Има отдел за крила на детето, държавна агенция. Те не става за нищо. По-добре да закрият ти пари, къде ги дават, няма смисъл. Но защо смятате така? Защото нищо не правят. А какво трябва значи, да правят? Пишеме до тях, техният отговор е конкретен. Ние не можем да отнемаме съдебно решение. Ма ние го знаем това. Ние не сме първолаци, ние не сме телета с извинение. Ние не можем това. Областмана е той. Ние не можем да се месим. Ние не можем това. Ами те имат компетентност, те имат директна връзка, която може да напишат два ряда и да кажат това дете, аджбак, той е родено тук. Но вие казахте, че има и експертиза, социалните служители има, са потвърдили има. За това, че в интерес на детето то да остане. Значи социалните си взимат заплатите и нещо повече. А Смоленски окръжен съд, Кърджалийски окръжен съд, значи ако вземе да събирам подписка, ще събера на десетки хиляди жители от областта, И от Кърджали, от Смолен, просто тия съдилища за нищо не струват. Тия съдилища по-добре да ги премахнат, ще намалят бюджета на страната, а тия пари да се използват за нещо друго. Чувам, че министъра на правосъдието им търси 5 милиона. За кое им търси? Те си ги набавят, няма смисъл. По-добре да ги закрие районна инстанция от районна инстанция Пловдив в София. И такива дела, примерно, като се дават, да се дават на млади съдии. На млади съдии неопетнени. Примерно в районния съд Златоград, Геофия Яхова, съдийката, която неопетнена жената си свърши перфектно работа, според документите, доказателствата и така нататък. Личи си просто характера на, не на страх, характера на морал, на етика, на право. Показва интереса на документите, значи чете си съвременно право. Не се чете право от 70-та година. А в момента прилага документи и решения от 70-та година. Което, казвам пак, това не е в интерес на детето. В интерес на нашите български деца. Нашите български деца стават заложници на тая корумпирана система. Имате ли информация в Европа как стои въпроса? По-благосклонни ли са държавните органи към бащите? И съответно поставят ли наистина на първо място интереса на детето? Значи, примерно в кралство Испания жената е принцеса. Там от всякъде не можеш да заведеш дело, всичко се полага на майката. Просто майката е един цар, един бог, велика е. В Румъния, примерно правата на детето, при каквито обстоятелства да бъдат, се предоставят 50 на 50. Значи, примерно моята съпруга да заведе дело в Румъния, тя губи, тя няма никакви шансове. Защото там правата 50% тя ще използва 50% аз. Но не знам как ще стане с учението, примерно 50%. Сигурно, като си учи в България, другото останалото време ще бъде при майката. Ако се заведе едно такова дело. В Румъния 50 на 50 са правата. А може ли един баща да бъде на 50% баща? И на 100% може. Не само на 50%. Сега, докато сте тук в София, кой се грижи за Жасмина? Значи, за Жасмина в момента се грижи майка ми, баща ми, сестра ми. Имам племеничка, която е 11-ти клас. Помагат и така нататък. Но просто се налага. Значи, ако си стоя в неделено и ако си спа там, няма никой да ме чуе. А до кога планирате да останете в София и да... А така са свикнали. Значи, планирам, още ваши някои колеги ще ми поканят, да направим още предаване, да се даде гласност на справедливостта. Гласност на едно българско дете, което няма никаква вина. Не да бъде заложник
на магистрати, които, как да ги нарека, просто магистрати, които не са си на мястото. Магистрати, които се интересуват от своя интерес. Не от морала, от етиката, от правото в своята работа, в своята професия. Малката отличничка ли е, как се справя в училище? Малката отличничка, да. Завърши с отличен първи клас. Редица грамоти има също така. Какво учи се да прави танцува народни танци, снимката, да, която ни показвате? Да, танцува народни танци. А в неделено на 5-6 септември, всяка година първата седмица се провежда фолклорен международен фестивал. И тая година участваха от редица страни в фолклорния фестивал. Тя пее в читалище Светлина в град Неделино в една група, която се ръководи от Минка Чендърова. И подават и са танците също, много танцува. На английски език и ходеше на частни уроци през лятото. На море я водя всяко лято. Нямам отсъствие тук от съзнанието на майката, откакто отсъства 5 години, да не съм я закарал на море. И това съм го предоставил с фактури, с всичко пред магистратите. Значи, просто няма пречка това дете да бъде поробено, жертвано и каквото и да кажеш, ще бъде малко. В името на родината, в името на България. Какво искате да кажете на съдиите, които присъждат родителските права на майката, която не се грижи за детето си? Значи, не спрямо мен, спрямо всички бащи, да се ръководят единствено от интереса на детето. Не от интереса на баща, на дядо, на баба, на стринка, на който да е. Интереса на детето на първа линия. И от джоба те взимат заплати, джоба да забравят. Добре, благодаря ви много за това, че бяхте при нас. Благодаря. Успех във вашата кауза. Канал 3 стои плътно зад вас. Ако имате нужда от медийно отразяване и публичност, ние сме на среща и наистина ви стискаме палци детето да остане при вас, защото това определено е в нейни интерес. Да, и аз много ви благодаря. Севдалин Чандъров, баща на малката Жасмина, която българските съдилища се опитват да изпратят в Румъния. Сега продължаваме с водещата международна тема от деня — исторически референдум в Шотландия. Според резултатите, страната остава в Обединеното кралство. Висока е била и избирателната активност – 83,7%. Независимостта безспорно изкуши голяма част от населението на Шотландия. Очаквано обаче, с малка преднина, противниците на идеята решиха тя да поеме по пътя на сигурността. Според окончателните резултати, 55,3% от упражнилите правото си на глас, или малко над 2 милиона души, са подкрепили оставането в рамките на Великобритания. От 23 избирателни окръга, където гласовете вече са преброени, 20 са гласували против независимост. Изключение правят Глазгоу, Дънди, Западен Дъмбартън и Северен Ланъкшър. Столицата на Шотландия, Единбург, е гласувала против независимост. 61% от жителите са отхвърлили независимостта и само 39% са гласували с да. Впечатляваща е избирателната активност – 84%. Рано тази сутрин един от най-яростните привърженици на отцепването, националистическият лидер и премиер Алекс Салманд, призна поражението. Шотландия реши с мнозинство да не става независима държава. Аз приемам тази присъда за народа. Нека всички се съгласим с резултатите от вота. Дълбока въздишка на облегчение обзе кулоарите на британския парламент тази сутрин. На Даунинг Стрийт 10 министър-председателят Дейвид Камерън не скри радостта си от резултатите и обеща да възнагради всички части на кралството с повече правомощия. Спорът е разрешен за едно поколение напред. Няма да има оспорване, няма да има повторно гласуване. Чухме разумната воля на шотландския народ. Точно както Шотландия ще гласува в шотландския парламент по своите въпроси за данъчните разходи и социалните помощи, така и Англия, както и Уелс и Северна Ирландия, трябва да могат да гласуват по същия начин. И всичко това трябва да се случва заедно с и в същото темпо, като уреждането на промените в Шотландия. Въпреки че видимо геополитическата карта на света няма да се промени след проведения референдум, то Шотландия частично постигна своята цел. В бъдеще гласът и не само ще бъде чут, но и много по-силен от когато и да било след увеличените правомощия, които си извоюва. Всъщност, от днес всички общонационални въпроси и принципи на Великобритания ще бъдат осъществявани само след одобрението на шотландските депутати.
За историческият референдум в Шотландия ще си говорим в следващите минути с нашия репортер и международен редактор Десислава Пейчева. Деси, здравей! Здравей, Криси! Добър ден и на зрителите на канал 3. Широк международен отзвук имаше този референдум. Разкажи повече, какво пишат чужестранните медии? Очаквано наистина е широк международния отзвук. Целият свят с голям интерес следеше историческия референдум в Шотландия. Много от френските, от испанските телевизии днес се запознах, че описват деня на референдума като най-касовото реалити в историята на телевизията, тъй като наистина е регистрирал страхотна популярност. Не само избирателната активност от над 84% на референдума така предизвика интерес, но и наистина световния интерес към този вот. Първите реакции не закъсняха. Премиерът на Великобритания буквално тръпнеше на Даунинг Стрийт 10 пред парламента, за да разбере и първите резултати от референдума. Той не скри радостта си от резултатите. До последно провеждаше така силна агитация в подкрепа оставането на Шотландия към Обединеното кралство. Премиерът на Испания Мариано Рахой също имаше интересен коментар, който каза: много сме щастливи, че Шотландия остава с нас. Ще обясня и защо реакцията именно на испанският премиер е интересна, но преди това да кажа, че той има предвид оставането на Шотландия в Европейския съюз, тъй като ако тя беше предпочела да... ако гражданите на страната бяха предпочели да напуснат Обединеното кралство, те трябваше наново да кандидатстват като страна членка, която иска да се присъедини към общността. Така прогнозите за действително за нейното приемане в Европейския съюз бяха така доста под въпрос, тъй като Европа не гледа добре, бих казала, на страни, които така се отцепват. Да, идеята на Европейския съюз е именно обединение, не разделяне. Да, и най-вече за това, че тя дава един изключително лош пример на страни като Испания. Ето сега можем да се върнем на тази тема. Тъй като, както знаем, Каталуния също имаше така огромното желание да проведе подобен референдум за отцепване от Испания. И този референдум не беше признат от испанското правителство. Той така и не беше легитимен, не беше осъществен. Но с намерението си да се отцепи от Великобритания, Шотландия наистина щеше да повлече и много други страни така да се решат към подобна стъпка, което при всички положения ще доведе до някакъв дисбаланс на геополитическата карта. От тази гледна точка и референдумът в Шотландия беше много така популярен и много следен в Испания и въобще в цяла Европа. Друго, което можем да кажем е, че ако пък случайно Шотландия така беше решила да се отцепи, вече бяха така се разпространили едни широки изследвания по въпроса за това как ще изглежда британското знаме, ако Шотландия вече не е част от него, каква ще е валутата, която Шотландия евентуално ще има като самостоятелна държава. Всички тези въпроси обаче вече са неактуални, имайки предвид, че действително Шотландия предпочете да остане като част от Великобритания. Въпреки всичко, с резултатите от този референдум, повече правомощия за Шотландия ще има. Да, много международни анализатори всъщност точно това коментират, че така остава под въпрос главната цел на Шотландия и на властите там, тъй като очевидно населението на страната иска да остане като част от Обединеното кралство. По-скоро така се тиражират спекулациите, че властите в Шотландия, това е чист вид изнудване, ако мога така да го нарека, към британските власти, тъй като те действително години наред негодуваха от това, че техният глас остава нечут, те нямат достатъчно власт в вземането на решения от общо национален характер на острова. И така последните си обещания, премиерът на Великобритания Дейвид Камерън действително им върна полагащото се и от тук нататък много от общо националните всъщност въпроси и решения няма да могат да бъдат вземани без участието на шотландските депутати, което е наистина един, така бих казала, сериозен пробив след 300 години
в общ съюз, от днес те вече ще имат участие във всички важни решения за Великобритания. И не само те, също така и Уелс, и Северна Англия, въобще всички участници в съюза. Добре, Деси, аз много ти благодаря за този разговор и за брилянтният ти анализ международен. Брилянтен, силно казвам. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че прекарахте днешният си следобед с нас. Пожелаваме ви хубави почивни дни. Иначе ние няма да почиваме в понеделник, въпреки националният празник. Точно в 9 часа Даниил Михайлов ще бъде с вас в предиобедното издание на Студио 3. Аз ви очаквам точно в 15 в ефира на канал 3. Приятна вечер!